Здравейте хора! В това видео ще оптимизираме и ще изчистим компютъра от ненужни файлове и други глупости. Сега, те използват компютъра и го правят по-бавен. И сега ще го оптимизираме. Като първо да го оптимизираме, отиваме и в старт менюто и пишеме Task Scheduler. Даваме стрелката надолу, след което отиваме на Microsoft, Windows и първите от тези папки избираме Application Experience. Сега, ето ги няколко процеса или неща, които забавят компютъра. Сега, избирате първото, второто, третото и подред. Ето тук, в дясната част на дисплея имате Disable и го избираме Disable. Втория процес също го изключваме с Disable. Има и опцията изтрии, обаче когато рестартирате компютъра има вероятност тези процеси да се явят отново, така че просто ги деактивирате. Disable. Не сме готови. След това отиваме и търсиме Customer Experience Improvement Program. Няма да се притеснявате в търсенето, защото те са подредени по азбучен ред и лесно ще ги намерите. И тях ги деактивираме и може да излезнете от менюто, от приложението. След което отидете в настройки, след това на поверителност и ще изключим другите неща, които не ни трябват. Отиваме на общи и промяна на опциите за поверителност. Изключваме всичките, защото първото е за някаква ID реклама, второто е уебсайтовете да предоставят специфично за текущо местоположение, но за местоположението, което не ви трябва. Windows да проследява стартиране на приложения, не ви трябва и да ни се показва някакво предложено съдържание, което отново не ни трябва. Отиваме в говор и изключваме тази настройка. То дори да използвате някакво нещо за диктовка, да диктувате, то пак ще ви работи, но това е нещо по-различно. Опознаване го изключваме, защото то няма смисъл от него. Диагностика и обратна връзка го избираме на необходими диагностични данни. Изпращате се информация само за вашето устройство, неговите настройки и възможности, дали то функционира правилно. И всички настройки надолу трябва да са изключени. Даже ако искате, може да изтриете диагностични данни. Диагностични. И хронология на дейностите, може да изчистите пак отново хронологията. И задължително съхраняване на моята хронология на дейностите на това устройство се изключва. Така че, защото не е нужна. Сега, за да изчистим компютъра, трябва да влезем отново в настройки и да отидем на система. От система избираме място за съхранение. Виждате, че компютърът е използвал 63,5 гигабайта и има свободни 174. Няма нищо. Ако вашия компютър е твърде препълнен, отидете на временни файлове, изчаквате да ги сканира. Сканира. Сега остана Windows апдейтите. Както виждате, много файлове ще бъдат изтрити, много гигабайти, даже ще има поне 3 гигабайта. Поне няма да е 3, ама има 289 временни файла, файлове разтоварване на мапата при системна грешка са почти 1 гигабайт. Ето, 1 гигабайт и 26 се трият. И както виждате, вече 1 гигабайт се свали надолу. Да изтриете още нещо, натискате комбинация Windows и бутона R на английски и пишете Temp. Избирате абсолютно всички файлове и ги изтривате. Избирате направи това за всички текущи елементи и натискате Продължи. Ако има файл, който не може да се изтрие, избирате отново тази отметка и натискате Пропусни. Тук отново.
И сега, докато се изтрива, натискаме отново клавишната комбинация Windows и R и пишеме процент, темп, процент. Enter. И изтриваме отново всичките ненужни файлове. Избираме направи това за всички текущи елементи, продължи и готово, цялата папка вече е изпразнена. Отново натискаме клавишна комбинация Windows и R и пишете prefetch, P-R-E-F-E-A-T-C-H. Enter. Продължи. Изтривате всичко без папката Ready Boot. Ако нещо не може да се изтрие, отдавате отметката и пропусни и е готово. Важна стъпка. Изтривате кошчето. То е пълно с тези ненужни файлове, които изобщо наистина не ви трябват. Така че може да го изтриете. Одеве видяхме, че мястото беше останало 62,6 като използвано място. И затова ще влезем в система и ще отидем на място за съхранение. Пак е 62,6, защото това не са толкова много използвани толкова много място. Не е използвано толкова много място, така че няма нищо. Сега, за още нещо, което не ви трябва, просто пишете контролен панел. Ако има такива, сега ще ви покажа. Отидете за инсталиране на програма. А ако някоя програма не е нужна, просто я триете и готово. Няма смисъл да я имате, разбирате ли? Тя като седи, ето има такива апдейти за Windows и някакви щуроти, аз ги трия, защото не ми трябват. Те много се явяват в компютрите, не знам защо, аз ги трия, защото не ми трябват. Ето на всичките такива приложения, къде ги виждате тук, ми трябват Fraps, Fortnite, Epic Games, Utorrent, CapCut, време от време да го използвам, Fiverr се го ползвам, и WinRAR също ми трябва, така че махате само приложения, които не ви трябват, защото няма смисъл да седат на компютъра и да ви го хабят. Ето то се изтри и е готово. Така, има още едно нещо, което може да оптимизира и даже малко да разбърза, да почисти компютъра, но не ви съветвам да го включвате. Отидете в настройки, отидете в система и отидете в относно. Оттам избирате допълнителни системни настройки. И визуалните ефекти, по принцип не ви съветвам да ги промените, защото като нагласите за най-добра производителност, може да видите, че буквално красотите спират. Всичко толкова рязко се променя, вижте, шрифта даже се променя. Шрифта. И вижте как изкача без красота и излиза много рязко, което може да видите сами. Хоп! Никакви красоти, ето. Няма смисъл от това, ето. Но може малко да подобри производителността на компютъра. Ако искате, може да не го включвате, ако искате, може и да го включите. На мен компютъра ми има достатъчно място и е достатъчно бърз, така че може да си ги позволя, да си ги пусна. Тискам ОК и всичко вече работи както трябва. Ето имате красоти, всичко си изкача как трябва, спокойно, шрифта си е нормален. А ако помогне с това видео, може да дадете лайк и да се абонирате и айде чао!